Той стреля. Ей! Ще видите как става това след малко. Тихо! Значи, тихо. Малко една крачица отстъпете назад, че това са оръжия. Все пак. Все пак. Да, и мога да направим някоя беля. Така, значи, тук това действа с по различни начини, сега ще ви покажа след малко, но да се върна на хладните оръжия. Това, което ви показах преди малко, това е един съвсем обикновен ергенски нож. Всеки български мъж е бил задължен, както ви казах, казаците, той е трябвало да носи нож в себе си. Защото, освен оръжие, освен нещо, което показва престиж в обществото, той е много важен предмет. Той е много важен предмет, който може да се използва всеки ден, дали така? Да. Представете си, излизате някъде, палите си огън, искате да си опечете сланина, като нямате нож, какво правите? Значи това нещо е полезно средство, но може да се превърне в оръжие, особено вече, когато придобива ето тази форма. Значи това, което е в случая, е типичен балкански нож. Те го са били въоръжени всички на Балканите. И турци, и българи, и сърби, и гърци, който, нали, и да кажете балкански народ, е било завържено с това нещо. Това е балканският тип нож, който по принцип се нарича каракулак. В нашия случай обаче това е аккулак. Сега ще ви кажа защо. Защото това на турски бяло означава ак. Тоест цвета на чирените, които съдържа ножа, се нарича ак. Аккулак е уше, означава око. Ето това нещо, което виждате. Извивката, т.е. с бяла дръжка означава ето такъв балкански тип нож. Който обаче при турците прераства в това нещо. Това се нарича ятаган. Ето, когато се говори за ятагана, да ви покажа, той е тип острие, който помежду другото го свързват много с османските турци. Всъщност, този тип острие е много по-стар от османските турци. Още древните траки са носили такъв тип оръжие. С обратна острота, да го кажем. Това оръжие е изключително опасно и много зловещо. Значи то е създадено да реже глави, по принцип. Ето това нещо. И турците го използвали най-вече от гърба на кон. Само ще ви кажа един интересен факт. Това било основното въоръжение на турските еничари. Всички знаете кои са еничарите, нали? Значи когато са правили, когато ги обучават, на края на обучението им правят на еничарите правят един своеобразен изпит, да видят в коя част ще ги насочат. И с този ятаган еничарите е трябвало с един замах да отсекат на две на вид на руло килим, който е убит в ризница. Направете сметка колко силно е този тип оръжие. Така.